Здравейте, приятели! Днес ще ви заведа на празника на сланината и греяната ракия в Априлци. Хайде с нас да разгледаме! Освен да танцувате повече, така че да оправим времето, една песен, която съм обещала. Трайно, нали? Трайно. Все пак сме на празника на сланината и ще си купим парченце сланина. Аз искам ето това парченце сланина. Благодаря, чао, чао. Mamo, ożeni, świat je doga.